Дейностите са по програма заедно в твоя час. Една от тях е креативно четене и писане. Пряко свързано с литературата. Тук целта е да се формират креативни начини на мислене, които да ще подпомогнат усвояването на съдържанието по български литература, така както е в учебните програми. Освен на креативното четене и писане, предвидели сме училище по калиграфия, тук чисто приложното изкуство, което е свързано с художествената украса на старите ръкописи. Памета на светлите дати следи от миналото баба и внуче от раквата на баба, млад археолог, избиран професия, музеен специалист, ретро картички и, разбира се, интерактивна площадка като на война. Музейните занимания ще имат допълнителна опция – интерактивност на три равнища – техническа, пространствена и социална. Благодарение на това учениците ще станат преки участници, преки свидетели на това, което се е случвало преди. Те ще се превърнат в едни очевидци на събитията. По този начин децата ще развият и надградят знанията си в областта на литературата, фолклора, етнографията, езика, каза още Магдалена Трифонова.